Читам сама дату на шак ноши мои стирам. Абяса йогена като мам учавтум тананджея. Още една штука. Ата читам сама дату на шак ноши мои стирам. Абяса йогена като мам учавтум тананджея. Сега ще прочетем дума по това. Повтарят след мен. Ата. Ата. Ако. Ако читам, читам ум самадатум, самадатум, да установиш, да установиш на не шакноши, шакноши, си способен, си способен, мои върху мен, стирам, устойчиво, абяса, практика, йогена. Йогена. Чрез предано служене. Чрез предано служене. Тата. Тата. Тогава. Тогава. Мам. Мам. Мен. Мен. Ича. Ича. Пожелаеш. Пожелаеш. Аптум. Аптум. Да постигнеш. Да постигнеш. Дананджая. Дананджая. О, завоевател на богатството. О, завоевател на богатството. Арджун. Арджуна.
стрелки. Пояснение от Шрила Прабхупада Кича. Джай. Мой скъпи Арджуна, о завоевател на богатства, ако не можеш да установиш неотклонно ума си върху мен, тогава следва регулиращите принципи на Бхакти Йога. В този начин ще развиеш желание да ме достигнеш. Пояснение. В този стих са посочени два различни метода на Бхакти Йога. Първият е възможен за тези, които чрез трансцендентална любов са развили привърженост към Кришна, върховната божествена личност. А вторият е за тези, които още не са развили привържеността и любовта си към Него. На втората група са предписани различни правила за издигане до стадия на привързаност към Кришна. Интересен момент и важен. Има разлика. Не просто в състоянието и в позицията, но и в действието. Много важно да се приеме. Бхакти йога пречиства сетивата. Поради материалното съществуване сетивата ни са замърсени, защото са заети с сетивно наслаждане. Практиката на бхакти йога може да ги пречисти. В чисто състояние те влизат в пряк контакт с Върховния Бог. В материалния живот аз служа на някой господар, но в действителност не му служа с любов. Служа му просто за да получа някакви пари. А и господарят също не изпитва любов. Той приема моето служене и ми плаща. И дума не може да става за любов. Но за духовния живот човек трябва да се издигне до стадия на чиста любов. Трябва да се издигне до стадия на чиста любов. Този стадия се постига чрез предано служене, извършвано с настоящите ни сетива. Любовта към Бога спи в сърцето на всяко живо същество. В материалния свят тази любов се проявява в различни форми, но винаги остава замърсена. Затова сърцето трябва да бъде пречистено от материалното замърсяване. Тогава се пробужда тази спяща в него естествена любов към Кришна. В това се състои целият метод. За да практикува бхакти йога съгласно регулиращите принципи, човек трябва да следва определени правила под ръководството на опитен духовен учител. Да става рано сутрин, да се къпе, да влиза в храма и да отправя молитви, да повтаря Хари Кришна, да бере цветя за Бога в храма, да готви и предлага храна на Бога, да вкусва прасадам и така нататък. Има различни предписания, които преданията е необходимо да спазва. Той трябва редовно да слуша Бхагават Гита и Шримад Бхагават там от чисти предани. Тази практика ще му помогне да развие любов към Бога и тогава пред него ще се открие пътят към Божието царство. Практикуващият бхакти йога според правилата под ръководство на духовен учител със сигурност ще се издигне до стадия на любов към Бога. Много стиха. Мой скъпи Арджуна, о завоевател на богатство. Ако не можеш да установиш неотклонно ума си върху мен, тогава следва регулиращи принципи на бхакти йога. По този начин ще развиеш желание да ме достигнеш. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Има едно много хубаво усещане. Това е когато си заобиколен от приятни хора, приятни личности. Тогава знаеш, че ти дори да не си такъв, въпреки своите недостатъци, тъй като тези хора са около тебе и по някакъв начин имат общуване с тебе, те ти дават своето общуване, ти печелиш от това. Ти си благодетелствен. И днес ще се опитам да представя и да обясня защо всички вие сте ни извисени личности, ни прекрасни личности. Така че ще помоля за вашите благослови, за да мога по правилен начин и приятен начин да опиша вашето величие. Има една много важна думичка в този стих.
И това е абияса. Абияса Прабхупад превежда като практика. За нас пътят към Кришна съзнание е практика. Ние не можем да си смучим Кришна съзнание от пръстите, не можем да си го измислиме. За нас пътят е практика. Обаче, има много важни моменти в тази практика, които колкото по-са ни ясни и колкото по-добре ги разбираме, толкова по-качествена ще бъде нашата практика. Независимо на какво ниво сме, независимо на какво ниво тръгваме, нашата практика ще бъде успешна. И това не е свързано единствено и само с практиката на Кришна съзнание. В принцип, всяка една практика, каквото иска да постигне човек, има практика, има начин, чрез който той го достига. Ако искаме да сготвим нещо вкусно, трябва да знаем как да го направим това нещо. Ако искаме да построим къща, трябва да знаем как това да стане. Има практика за всяко нещо. По същия начин, ведическата литература, Кришна, Шрила Прабхупад ни дават практика, чрез която ние можем да станем чисти предан на Дане. Да се научим да обичаме Кришна от него. Да възвърнем любовта си към него. И пак вече казах, това са основни принципи, свързани с всяка една практика, но ще говоря директно за практиката на Кришна съзнание. В практиката на Кришна съзнание има два много важни момента. И единият момент е, ние много ясно добре трябва да знаем каква е целта на практиката на Кришна съзнание. И вторият момент е, как ние трябва да практикуваме тази практика. Кое е основополагащият и най-важен момент в практиката на Кришна съзнание. Да погледнем първо целта на Кришна съзнание. Тук отново имаме два момента, два важни момента. Единият е главната цел, единствената цел на практикуването на Кришна съзнание. Това е на английски by default, на български ще го преведем. Подразбиране. Окей, да, by default. Подразбиране. Това е целта на практиката на Кришна съзнание. И целта на практиката на Кришна съзнание е ние да станем чисто предано даяние. Започнем в един момент да отдаваме чисто предано служение на Кришна. Изчистено и лишено от всякакви материални замърсявания, материални купнежи и умствени спекулации. Това е главната цел. И всеки един практикуващ Кришна съзнание трябва да знае тази цел. Трябва добре да я разбира, трябва ясно да я формулира в глас. И това не е нещо много трудно, тъй като Шрила Прабхупад още с първите изречения, които прочетем от всяка една книга на Шрила Прабхупад, той ни дава точно това. Той ни казва, ти в момента грешиш, ти не си това материално тяло, ти трябва да се пречистиш, да станеш чист прямо ден, за да даваш чисто и болно служение на Кришна. Бас, точка. Няма място за мадалия това, мадалия това. Има обаче един много втори, има един втори много важен момент, че не е задължително ние като практикуващи това е да е нашата цел. Може да звучи малко странно, но ако погледнем живота си, не винаги това е нашата цел. Въпреки, че практикуваме Кришна съзнание. Затова има един много важен момент, че ние трябва добре и ясно да знаем каква е моята цел с практикуването на Кришна съзнание. Най-добрият вариант е целите да съвпадат. Главната цел, единствена цел на практика на Кришна съзнание е аз да стана чист прямо да. И моята цел, която аз искам, отново аз да бъда чист прямо да. Обаче, това не винаги е така. И тук следват два момента. Единият момент, когато ние признаваме пред себе си, искрени сме пред себе си и казваме, окей, това е целта на практиката на Кришна съзнание, обаче аз искам нещо друго. Нещо, което мога да намеря по пътя към тази цел. Искам пари, слава, красива съпруга, богат съпруг, или искам да съм известен. Каквото и да е. Каквото и да е. И само по себе си това не е голям проблем. Ние да имаме друга цел, освен чисто прямо служение. Защо? Защото, как го кажа, не е проблем, ако ние сме искрени. Ако ние сме искрени със себе си и сме искрени с другите, с предълнанието. Защото какво става? Когато ние сме искрени и си кажем, окей, аз имам друга цел, аз искам нещо друго. И сме искрени пред предълнаните, тогава става нещо много важно и нещо много ценно. Ние получаваме уважението на преданите.
Защото преданоданите те уважават, когато някой е искрен. Може да е най-ниската позиция. Хайде го! Аз не съм гладен. После. Може да си на най-ниската позиция, да си бъкан с материални желания. Обаче ако си искрен и го признаеш това, и си готов да следваш процес на Кришна съзнание, за да получиш тези материални желания, ти получаваш уважение. Защото си искрен, защото си честен, защото не лъжеш, защото не мамиш. И втория момент е, че след като получиш уважението на преданданите, ти получаваш възможност да служиш на преданданите, защото те ти имат доверие. И те ти дават възможност ти да работиш с тях, ти да служиш с тях. Ти да направиш нещо за удоволствието на Кришна с тях. А това е изключително важен момент, защото чрез този начин ние можем да се пречистим от материалните си желания, които са встрани от главното желание да станем чисти преданданите. Аз имам приятел, преданданите. И той спада в тази категория. И е много хубав. Много хубаво момче, много хубав приятел, много хубав преданданец. Има много сериозна практика. Обаче, като сме си говорили философски, той винаги в един момент, не в един момент, ми е признавал. Ми кажеш, виж сега, аз знам, трябва да ставим чисти преданданец, трябва напълно да се отдадем на Кришна. Обаче, аз искам да съм богат преданоотдаден. Аз не искам да съм просто преданоотдаден, аз искам да съм богат преданоотдаден. И затова аз ще уча, сега ще почна да вадя пари, ще имам дом, семейство, две коли искам да имам. Той ще знае, аз искам да бъда богат, предано отдаден. Обаче това не е лошо. По никакъв начин не е лошо, защото той е искрен. Той казва, аз го знам, аз знам каква е целта. Обаче, аз поискам и другото. И този предано отдаден, той има много хубава практика. Той практикува усърдно, може да се каже, целенасочено. Въпреки, че има такова все още материално замърсяване. И да кажем втория случай, когато някой знае каква е целта на практиката на преданно служение, да се бъдеш чист преданоотдаден, и казва, да, Риво, това е моята цел в живота, аз искам да съм чист преданоотдаден, искам светлини години напред в Кришна съзнание. И го твърди това нещо. Обаче, лъжи себе си, и се опитва да лъжи и преданоданите. Защото, нали, Ушкин твърдина, че твърдя аз, че искам чисто преданно служене, че искам целта на бхакти, целта на Кришна съзнание, но в същото време, изведнъж, нали, като се съберат малко повече млади матаджите, и аз почвам да ги оглеждам. Нали, изведнъж, като ставим въпрос за правене на пари, аз си казвам, колко аз мога да спечеля от цялата ситуация? Или като ставим въпрос за... да си неизвестен, как се нарича, да говорят прямо даните, да говорят за тебе. И в един момент, нали, вижте какъв киртан правя, това лекция ще дам, или това лекция дам, вау, нали, изведнъж тия неща почват да излизат. И тъй като, това е един психологически момент, тъй като ти лъжеш себе си, не си искрен със себе си, по естествен начин ти лъжеш и другите. Това обаче, в един момент, ако не бъде хванато на време и не бъде коригирано на време, води до апаради, води до оскърбление. Като най-главното оскърбление е, че ти започваш да променяш философията на Кришна съзнание, за да напаснеш своите материални желания. В един момент такива измишльотини, недоразумения и слабоумия, като Варна Шрама не е приложима, или Шрила Прабхупад е писал за едно време, сега тия неща не са приложими, Шрила Прабхупад е сгрешил в книгите си, или не е задължително да искаме ние да се върнем при Кришна, за да може да практикуваме Кришна съзнание, или чисто преданно служене аз да ходя на протести против временното материално правителство, за да го сваля, защото като го сваля, тогава преданното служене ще избуи като горски пожар. Или другото, още по... Ай, ще съм искрен с вас. Още по-отвратително и невероятно грозно е, когато някой започне да твърди, а това не си го измислим, когато някой започне да твърди, че
Шрила Прабхупад е дошъл на Запад с Шримад Бхагаватам, с Бхагават Гита и с всичко, което ни носи на нас. Е дошъл на Запад единствено само за да може да изпълни желанието си да има ученици. Желанието си да бъде духовен учител. Шрила Прабхупад не е могъл да изпълни това свое желание в Индия, защото неговите духовни братя по-старши го натискали, задушавали. И затова видиш ли, той превел Шримад Бхагаватам на английски, фанал са, изпросил оттам някаква матаджи, нали, безплатен билет и отишъл в щатите само и само, за да може той да има ученици. Той да се чувства духовен учител. Отврат. Обаче това го има. Това съществува. И затова, колкото по искрен е практикуващия в своето правослужение, независимо какви материални желания има, той ще има възможността да получи милостта и благословията на преданите и по този начин той ще има възможност да се изчисти от тези материални желания. Обаче, ако го няма това нещо, ако той е неискрен със себе си и с другите, той се затваря. Той няма да получи тази милост. Няма да може да получи тази милост. И той няма да може да се пречисти от материалните си желания. Той няма да може да види каква е всъщност, въпреки че дори да знае каква е целта, главната цел на Кришна съзнание, той няма може да. Той няма може да я достигне. Докато другия, той ще може. Въпреки че има материални желания. Въпреки че има материални желания. И сега втория момент е с практикуването вече. С практикуването на самата практика. По принцип, всяка една практика, независимо за какво става въпрос, готвяне, строение, каквото и да е, има различни елементи. И от тия елементи винаги има един или два, които са основни. Без които, каквото и друго да сложи в практиката, всичко пропада. Много често това се нарича лепилото на практиката. Не знам, не мога да преведа точно от английски на български. Това са основните моменти, които без тях, колкото и да се опитваш да практикуваш другите елементи на тази практика, ти няма да получиш резултата на практиката. Ти няма да можеш да достигнеш крайната цел на това, което практикуваш. И затова, ние като практикуващи преданание, много добре трябва да знаем кой е главният елемент на практиката на Кришна съзнание. Ако това не го знаем, ние ще влеземе в... Има един термин на английски, treading water. Това е, отиваш на плажа и отиваш до тук, да кажем, потапиш се в водата и почваш, е така да правиш. И създаваш иллюзията, че правиш нещо, нали, че може би плуваш или какво, обаче нищо не правиш, просто пляш кана във водата. Ако ние не знаем каква е целта, ако ние не знаем каква е нашата моментна цел в нашия живот, сега, тук и сега, и ако не знаем какъв е основният елемент на практиката на Кришна съзнание, ние просто и така ще правим. Може да мантруваме хиляди кръгове, може да изядем тонове прасада, може да изчетем сумата и книги, обаче ако не ги знаем тия неща, ние ще плицикваме на плитко. Така, нека сега да обърнем внимание първо на целта на Кришна съзнание. Един от важните елементи за това човек да разбере каква е целта на Кришна съзнание и да я приеме като главна цел на Кришна съзнание, е да разбере истинската позиция на преданото служение и на предано знание. Например, в Бхагавад Гита има пет основни теми. Кои са те? Хайде, събудете си, кои са те? Кои са петте основни теми на Бхагавад Гита? Ишвара. Тук съм. Ишвара, върховният бог. Върховният индивидуалната душа. Джива, добре. Времето, още две. Карма и? Материалната енергия. И това са петте главни и основни теми на Бхагавад Гита. Обаче, това не е главната тема на Бхагавад Гита. Тези пет теми, те служат на една главна тема. И тази тема е преданото служене. И предано отданите. И не просто предано служене, предано отданите, а върховната и... Не, даже не и върховната. Неоспоримо върховната позиция на преданото служене и неоспоримо върховната позиция на предано отданите. Това е основната тема на Бхагавад Гита, главната тема на Бхагавад Гита и на всички други писания, свързани с Кришна и Кришна съзнание. И така, за да можем ние напълно да
приемеме, че целта и най-главното е правилното служение, ние трябва да знаем, че няма нищо друго по-велико и по-важно от правилното служение. И няма други по-велики и важни хора от правилното. Няма, просто няма. Добре, сега накратко ще разгледаме трите основни процеса, които ведическата литература и Кришна дават. Това са карма, карма, йога и гьяна. Те се наричат, нали, могат да се наричат карма, йога, штанга, йога, гьяна, йога, но за целта, което искам аз да кажа, ще ги използвам просто като карма, йога и гьяна. И някой може да каже, окей, има много процеси, имаш бхакти, карма, гьяна, йога, защото бхакти да е върховни. Що пък да започнем с карма. Карма е когато някой следва ведическите наставления, за да получи определен материален резултат. Това е добрия случай, когато някой следва ведическите наставления, защото може да не ги следваш, пак да стремейки се към материален резултат, което е още по-лошо. Но и говорим в общия смисъл, карма означава аз върша нещо, за да получа резултат, който аз търся, който аз искам. И затова карма, когато се каже карма, си има предвид, в общия смисъл си има предвид действие, което води до материален резултат. Обаче, ако разгледаме самата дума карма, карма означава моето действие. И Кришна обяснява в Бхагавад Гита, в Шримад Бхагаватам, ачарите обясняват, всички приемам да не обясняват, че най-висшето и най-правилно действие, което някой може да извършва, това е правилното служене. Затова ако погледнем от този ъгъл, няма по-висша карма от това ти да си предан даен. Няма по-висша карма от това, от правилното служене. Затова има стихове в Шримад Бхагаватам, като Акама Сарва Камо, Ва Мокша Камо Да Радих. Независимо дали някой е пълен с материални желания или иска да се освободи от материалните си желания, от материалното тяло, от материалното съществуване, или иска да... или иска нещо духовно. Независимо какво. Този, който е интелигентен, истински интелигентната личност, той ще обожава върховния Бог Кришна. Той ще отдава предано служение. Така че ако гледаме от гледна точка на карма, няма по-висша карма от това някой да бъде правилно даден. Друго може да видим, нали, ако някой следва ведическите наставления, той ги следва главно като обожава полубоговете, желайки някакви резултати от тях. Обаче ние много бързо и качествено разбираме от Шрила Прабхупада, че всъщност зад полубоговете стои Кришна. Така че ако човек е наистина интелигентен и се замисли, защо трябва да си губиш времето с полубоговете, като ти можеш директно да свържиш с Кришна, който е не просто е този, който дава сила на полубоговете, не просто този, който ангажира полубоговете, но и този, който дава резултат от действията на някой със смисъл. Защото полубоговете, те са просто изпълнители. Правиш това, получаваш това. Правиш това, получаваш това. Тях не ги интересува какво ще се случи с нас. Тях не ги интересува дали аз ако сега почна да се моля, нали, пари, изведнъж падна 2 милиона, дали това ще е добре за моя живот. Както и виждаме, колко хора, нали, изведнъж получават от толкова милиони и след това става самоубийство, стават наркомани, стават отвратителни гледки. Полубоговете не ги интересува това нещо. Докато Кришна го интересува това нещо. Кришна изпитва грижа към нас, изпитва грижа към всяко едно живо същество. И още повече, Кришна изпитва особена грижа към тези, които се опитват да се свържат с него. Опитват се да се обърнат към него. И затова Кришна може да види, че някой негов премодаен може да, нали, Кришна дай пари, дай 2 милиона, ще построя голям храм и ще си купя най-новия iPad. Не, iPad, какво беше другото? Anyway, нещо скъпичко ще си купя, бе, аз искам, какво толкова? И Кришна му казва, давай, това не е, няма да е добре за тебе. Няма да ти го дам. Може ти да си направил достатъчно благочестиви действия, за да можеш да ги получиш тия неща. Обаче аз няма да ти ги дам, защото това ще е пагубно за теб.
Аз не искам ти да загиваш, аз искам ти да станеш още по-чист и още по-прекрасен. И затова Кришна прави нещата с грижа, с смисъл, с замисъл, а не просто джубокс. Пускаш и... И после, оле мале, какво стана? Така че, отново, най-висшата карма е преданото служене и най-висшата карма е предано отдаяне. Добрия смисъл на земята. След това отиваме към йога. Какво правят йогите? Йогите чрез механичен начин се опитват и до някъде успяват да контролират ума, да контролират сетивата си, тялото си, дишането. Но тяхната цел е не те да се пречистят или не те да не станат преодаяни. Тяхната цел е те да имат по-финно материално наслаждение. И това финно материално наслаждение идва, когато в един момент те достатъчно достатъчно контролират своя ум, своето тяло, своите сетива, те започват да имат така наречени мистични сили, йога сили. Те започват да имат възможност да борят с материалната енергия по далеч по-фин начин, отколкото обикновен човек може да го направи. Затова ще Прабхупад ни обяснява, че има различни мистични сили, към които една част от йогите се стремят. Да бъдеш по-лек от най-лекото, по-тежък от най-тежкото, силен, да отиваш където искаш, да пътуваш без нужда от превозни средства или каквото и да. Така че йогите си остават материалисти. Финни, но материалисти си остават. Има едни други йоги, които продължават да работят на себе си и те вкарват своят ум и сетива, не ги пускат навънка към сетивните обекти, а ги насочват вътре към себе си. И тяхната цел е те да имат даршан с параматма, с свръхдушата. Обаче това отново не ги прави предано дайни, защото има някои от тях, които те са удовлетворени единствено просто като имат възможност да видят свръхдушата. Но това отново е желание за стигане на свъждение. Т.е. не е чисто само по себе си. Докато предано дайни е личността, която най-добре може да контролира сетивата си в материалния свят като цяло. Защо? Ако когато четеме книгите на Шрила Прабхупад, може да видим, че когато той почва да обяснява за йогите, той казва, че те се опитват да контролират сетивата си механично. А когато става въпрос за преданите, той казва, те автоматично контролират сетивата си. Какво значи това? Това означава, че механично означава изкуствено. Автоматично означава естествено. Какво си има предвид? Кришна, едно от имената на Кришна е Хриши Кеша. Този, който е? Господар на сетивата. Иво, този, който е господар на сетивата. Тоест, тези сетива, които всички ние имаме, те не са наши. Те принадлежат Кришна. И ако някой с целия си къл реши да ги контролира, без да признае върховенството на Кришна и без да признае, че тези сетива принадлежат на Кришна, той ще се опитва изкуствено да контролира нещо, което не е негово. И следователно това е невъзможно. Той не може да постигне победа или пълен контрол над ситуация. Може да има нещо минимално, временно, но няма да има пълен, крайен успех да контролира ситуация. И ще му бъде много трудно, както ще го Прабхупад обяснява. Ще бъде изключително трудно и ще бъде изключително усеяно с препятствия. Докато един предан онлайн, който много добре разбира, че сетивата те принадлежат на Кришна и той се опитва да свърже сетивата си по правилен начин с Кришна, той по автоматичен начин контролира сетивата си. Защо? Защото Кришна вижда неговите усилия, той да бъде предан онлайн и Кришна помага. Кришна контролира сетивата си, сетивата му, защото тези сетива са негови и Кришна може да ги контролира. И затова, като погледнем йога, най-висшата йога, както и Кришна казва в края на 6 глава, най-висшата йога е бхакти йога. А най-висшият йоги е бхакти йоги, този, който е предан онлайн. А и като погледнем, първият път погледнахме думичката карма, сега да погледнем думичката йога. Йога се превежда като да се свърже или като среща. Затова има йогапит, място къде се срещат Шримати Радхарани и Кришна. И йога, да свържеш, да се срещнеш в материалния свят, като
цяло, единствено и само означава да се свържиш с това, което на теб ти липсва в материалния свят. Какво ни липсва в материалния свят? Кришна. Липсва ни съзнанието за Кришна. Липсва ни нашето желание ние да се свържим, да удовлетворим отново Кришна. Затова и йога означава срещата ни отново с Кришна, с нашия любим Бог. Да се свържим отново по правилен начин, с любовно предано служене към Него. Така че, пак отново да повторим. Най-висшата йога е бхакти йога и най-висшата йога е бхакти йога. След това отиваме на гьяна. Това е един от любимите моменти. Ако четеме много хубаво и внимателно книгите на Шрила Прабхупада, което ние задължително трябва да правим, и ако обърнем внимание, особено на последната глава на Ади Лила на Чайтанья Чаритамрита, ако не се лъжа, стиховете бяха от 240 и някой до... към крайните стихове. И там става една много интересна случка, няма да влизам в детали, защото няма много време, но поради стечение на обстоятелствата и поради неправилно настроение, част от учениците на Шри Чайтанья Махапрабху, докато той е бил, все още семеен, той е преподавал шастра, част от учениците му застават срещу него. Те не приемат нещо, което той им дава. И в коментарите Шрила Прабхупада обяснява нещо много, много важно, нещо изключително важно. И това е, че има две неща. И тези две неща са, имаш ведическо знание, но също така имаш и есенцията на ведическото знание. И на пръв поглед те могат да изглеждат едни същи, но в същото време те са различни. В дълбок смисъл те са много различни. Защо? Защото може да има личности и има личности, които знаят ведите. Много добре знаят ведите. Могат да цитират от еди кой си панишатите, каквото иде. Чували са за Кришна, знаят за бхакти йога, но въпреки това не са предано дадени. Те не действат като предано дадени. Те не се подлагат на практиката на Кришна съзнание. Това означава, че те знаят ведическото знание, но не знаят есенцията на ведическото знание. Нека да направя малка забележка. Малка бележка. Да знаеш ведическото определение човек да знае нещо, е, че той го прави. Аз мога да знам много неща, обаче, когато аз не ги правя, аз не ги знам всъщност. И затова има личности, може да видим личности, както вече казах, които знаят за Кришна, знаят за Шрила Прабхупада, знаят за преданото служение, знаят за Хари Кришна Махамантрата, знаят всички тези неща. Обаче те не го правят това нещо, те не се подлагат на това нещо. Това означава, че те не го знаят. Докато от друга страна има такива личности като нас, които ние нямаме пъкел представа от ведическото знание. Обаче, по милостта на Шрила Прабхупада, ние имаме възможност да знаем каква е есенцията на ведическото знание. И по някаква милост, ние сме приели това нещо. И есенцията на ведическото знание не е яш, пий, весели си, носи новото доти. Есенцията на ведическото знание е Кришна е върховната божествена личност, а аз съм негов слуга. И моят единствен дълг, независимо в каква позиция се намирам, в какво тяло се намирам, независимо, моят пръв и най-важен дълг е аз да му отдавам предано служение. Така че, гледайки от това, най-висшата гьяна е преданото служене. И най-висшият гьяни е предано даяние. Този, който знае есенцията на ведическото знание. Не е случайно шастрите Шримад Бхагаватам, не е случайно нашите ачари и всички извисени предано даяния, с които имаме възможност да общуваме на страниците на Шримад Бхагаватам, те ни казват едно и също нещо, че ако някой знае ведическото знание, но не се отдава на Кришна, той си губи времето. Той си губи живота. Докато някой, който няма, може да няма никаква квалификация, абсолютно никаква квалификация, но е приел есенцията на ведическото знание. Кришна е върховната божествена личност, аз съм негов слуга и трябва да му служа.
той далеч по-извисен от всеки един гян, от всеки един знаеш ведическо познание. Ще спомена и две малки допълнения, които е хубаво просто да се знае. Освен гяна, йога и карма, не толкова на запад, но на изток и главно в, в Индия и в Западен Бенгал има и едни други личности, последователи, които се наричат шакти. Това са тези личности, които обожават Дургата, материалната енергия. Обаче, Бхакти Сиданта Сарасвати Махарадж казва, че тези шакти всъщност са купаци. Защо? Защото те всъщност не знаят какво правят. И не само това, той казва, че единствената и най-висшата форма на шакти обожание е преданото служение. И тези, които са преданодайни. Защо? Защото ние първо, т.е. ние, преданодайните, първо обожават Кришна, който е източникът на всички шакти, на всички енергии. И второ, той говори главно за Гаудия Вайшнавите, т.е. ние, тези последователи на Шри Чайтанья Махапрабху, ние обожаваме главната шакти. Шримати Рада Рана. Затова отново ставим въпрос за шакта. Най-висшата шакти е преданото служене и най-висшата шакти е преданодайни. И още едно споменаване, кратичко, за Шива. Има личности, които обожават Шива. Какви ли неща ми казват за него? Обаче, ако погледнем кой всъщност е Шива и какво прави той, ще разберем, че тези личности, които обожават Шива, но не са преданодайни, всъщност не го обожават, а те го използват. Опитват се да получат материални блага от него. Докато този, който е преданодайен, може да бъде най-наречен, в определен смисъл, може да бъде наречен най-добрият Шиваит. Защо? Защото той обожава този, когото Шива обожава. Защото той приема Шива не като източник на материални блага, а като най-висшият Вайшнава. Вайшнава Наташамбу. Той приема Шива в истинската му позиция, в позицията му на чист слуга на Кришна. Така че, когато и тия неща, като ги говорим, това не е нещо далечно. Карма, гяна, йога, бъл. Това е нещо, което е на... около нас. Много важно е да разберем, че няма процес, действие, активност или начинание, което е да е по-висшо и по-смислено от преданото служене. И няма личност, която да е по-важна, по-качествена и по-велика от предано даване. Ако вземем най-известните музиканти, изпълнители, композитори, Тарка е тук, и вземем малкия Киртани Иванчо, който пълзи тук, върви вечно, пълзи, браво ми, върви и пуска с каратанки, участва на Киртана, всичко това, което тези личности са направили, не може да стъпи на малкия пръст на Йоан, който участва в Киртана. Не може да стъпи. Ако вземем литературата, която са изписали толкова много велики автори, от материална гледна точка били. Фицджералд, Хемингуей, Ботев, Вазов, други руснаци. Ако вземем тяхната литература, защото те са много руснаци, аз не ги знам също. Ако вземем тяхната литература не може да стигне важността и смисъла на едно изречение, на само едно изречение, от двете книги на Тулси и Панова Про. Или на тия, които... Или тия, които... Пиша. Идея, които даш. Ако вземем най-добрите архитекти... Ако вземем най-добрите архитекти и от другата страна вземем Икшвакупрабху. Вие се смеете, ама... Така е. Ако вземем Икшвакупрабху, който колко пъти идва тук по малък храма, нещо по-малък, по самата сграда. Спомням се преди 7-8 години с него лепяхме някакви почки отвънка на фасадата. Тези архитекти и тяхното строителство не може да се мери с това, което Икшвакупрабху е направил за Кришна. Не може да се мери. Не може да се мери. Затова няма по-важна дейност от преданото служене и няма по-важна личност от преданото. И сега отиваме към втория момент. И това е практиката. Самата практика до достигане на тази цел. Както вече споменах, всяка практика има един или два
важни елементи, които, без които тях не може. Лепилото. И в практиката на Кришна съзнание най-важният елемент не е мантруването на Хари Кришна Махамантра. Не е четенето на книгите на Прабхупада. Не е обожаването на мурите. Те са важни, но не са най-важни. Защото ние може да извършваме тези моменти, тези дейности, но ако нямаме най-важния момент, ние ще спреме. Или ще извършваме тези дейности с огромни оскърбления. Затова най-важният момент в практикуването на Кришна съзнание е общуването с премананите. Не е нещо ефемерно, не е нещо, което веднъж като отида в Индия и ще го постигна там, не е нещо, което а е нещо, което е близко до нас. Нещо, което е на една ръка разстояние от мен. Моят успех в практиката на Кришна съзнание, моят напредък в Кришна съзнание зависи от това как се отнасям с Прамджоти Прабу, с Вамши, Пандава Туси, Сарва Бамфу, с Матаджите, с малкия Йоан. Това е моят напредък в Кришна съзнание. Напредък в Кришна съзнание той не е... Ето, важен момент, основен принцип. За да може някой да напредва в Кришна съзнание, не са важни действията. Важно отношението. Защото напредък в Кришна съзнание е резултат от благословие. Не от нещо, което с тия две речички мога да направя, а от благословие, които ще получа. И тези благословие, те не са от Кришна. Да. Те не са дори от Шрила Прабхупада. Тези благословие са от преданите, които са до мен. Преданите, които са около мен. Ако аз с идиотския си акъл и с двете леви ръце мога по някакъв начин да удовлетворя преданите около мене и получи тяхните благословие по автоматичен начин, т.е. по естествен начин, аз ще получа благословите и на тези, които са над тях. Тези старши преданите, които са над тях. Получа техните благословия, ще получа благословите на духовните учители. Получи благословите на духовните учители, ще получи благословите на Шрила Прабхупада. Получи ли благословите на Шрила Прабхупада, ще получи благословите на ачарите. Получи ли благословите на ачарите, аз ще получа благословите на придружителите на Кришна. И получи ли техните благословия, Кришна просто няма как да ми даде благословия, няма как да не ми даде милост, няма как да не ми даде възможност аз да напредя, да се пречисти от материалните си замърсявания и умствените спекулации. Затова, колкото по-добре ние разбираме този важен момент, това общуване с преданите, и колкото по силно и осъзнато го възприемаме като главното нещо, което ние трябва да направим за Кришна, толкова по-лесно ние ще може да станем чисти преданите. Защото Кришна, той не се впечатлява от нашия талант. Кришна казва, Гита, аз съм талант у хората. Той ги дава, той дава талант, той дава нашите възможности. Това, което се впечатлява Кришна и което го привлича е как ние използваме нашия талант, за да служиме на вайшнавите. За да служиме на преданите. И не на великите преданите, тези, които всички ги знаят. Цял свят ги знае. Не. Тези преданите, които са до нас, независимо къде се намираме, тези преданите, които са до нас, тези преданите, които може да са пълни с материални желания, тези преданите, които може да не си мантруват добре кръговете, тези преданите, които бачкат, тези преданите, които... Каквото и да е, каквото е. Тези преданите, които са до нас, ако ние използваме това, което Кришна ни е дал, за да удовлетвориме тези преданите, ние сме разбрали смисъл на практиката на Кришна съзнание. И тогава, по съвсем естествен начин, много лесен начин, ние ще можем да напредваме. Както вече споменах, напредъкът в Кришна съзнание, това не е нещо далечно. Не е задължително аз да ходя веднъж всяка година в Индия. Не е задължително да, каквото е, не е задължително да само около духовни учители да се въртели, ако само напреднали вашите. Не, напредък в Кришна съзнание, ето го до мен. До вас. До нас. Това е нещо, което... Напредък в Кришна съзнание е нещо, което ние можем да хванем и да прегърнем. Зависи от, нали, материалното тяло. Защото, нали, да им прекалявам. И така. Сега.
няколко уточнения. Първото уточнение, че ние да разберем, че практика, приемното служение е най-висшата дейност, приемно данец в най-висшите личности, това не трябва да е повод ние да се възгордяваме. Напротив, трябва да е повод ние да се смириме и да се поставяме себе си като личности, които се опитват да дадат това знание, тази милост, която те са получили на другите, които все още няма. Защото нека да не забравяме, че Международното общество за Кришна съзнание първо, на първо място е проповедническа мисия. Ние сме проповедници. Това, което Шрила Прабхупада иска от нас. Независимо с какво, книги, харинами, ферми, котвене, каквото и да е, няма значение. Шрила Прабхупада не иска от нас ние просто да си живиркаме животици и да си матруваме 16 кръга тук-таме. Шрила Прабхупада иска ние да действаме в Кришна съзнание, да се опитваме да удовлетворим вайшнавите и да проповядваме по начин, по който ние можем. Защото много, много хубав момент и много важен. Ние не можем да удовлетвориме Кришна, ако преди това не сме удовлетворили Шрила Прабхупада. А Шрила Прабхупада, в неговите книги, в неговите коментари, където и да отвориш, Шрила Прабхупада казва, всеки един трябва да бъде проповедник. По начин, по който той може, по начин, по който той иска да се ангажира, но всеки един трябва да бъде проповедник. Следователно, ние няма как, ако не се опитваме да проповядваме Кришна съзнание по правилен начин, по приятен начин, ако не го правим това, ние няма как да получим благословителен Шрила Прабхупада. И това няма да бъде, ако не е удовлетворяващо за Шрила Прабхупада, няма как да бъде удовлетворяващо за Кришна. Каде? Не трябва да се възгордяваме. И втория момент е, че не трябва да сме имперсоналисти. Това трябва много да се пазим. Имперсоналните идеи, имперсоналните концепции, трябва да сме изключително внимателни те да не влизат в нашето представа за Кришна съзнание и нашата практика на Кришна съзнание. Когато казвам, че ние трябва да бъдем общуването ни, отношението към преломен, то не трябва да бъде имперсонално. Смисълът във всичко е любов, смирение, нали, вашите нозе, Много добре... Ние сме едно. Да, ние сме едно, мали. Много добре Шрила Прабхупада ни е обяснил как ние по пълноценен и качествен начин може да общуваме с преломданите. И по този начин ние може да проявиме своето смирение и своето желание да им служим. Тоест не е нещо, което трябва на ново да си измисля. Или да вкарваме персонална представа в това. Така че да повторя и да остане някакво време за възражения и коментари. Няма по-висша дейност от преданото служение. Няма по-висша личност от преданото дейност. И най-важната съставка в практиката на Кришна съзнание е правилното общуване с преданото дейност. Знаеки тези три неща, ние ще постигнем успеха на човешкия живот. И това е да бъдем един ден, да бъдем чисти преданото дейност на Кришна. Пожелавам го на всеки един от вас. Защото колкото повече ви сте чист премоден, толкова повече аз ще мога да се оттъркам, нали, аз да стана чист премоден. Ари! Имаме към 10 минути някакви коментари, въпроси и възражения. Кажи първо. Чакай сега. Да прочита първо съобщението на зрителите. Така ли? Първо това ли ще прочетем? Чакай. Първо са присъстващите на предимство. Да. Това не е въпрос, искам да прочита коментарите, които пишат относно лекцията. Това е вдъхновяващо, той говореше именно за това. Добре. Да възхваляваме премално дадените, за това става дума. Yeah. И те възхваляват лектора. Първо искам ти благодаря за хубавите думи и вдъхновяващи примери. В началото на месеца ти спомена за това, че не е проблем дори да имаме много материални желания. И също време да практикуваме процеса на бхакти. Въпросът ми е, има ли такива желания, които са недопустими, които да съпътстват нашето практикуване на Кришна? Разбира се, естествено. Когато говорих за хубав въпрос, мистер. Може ли да го повториш първо микрофона? Благодаря ти. Има ли такива материални желания, които могат да възпрепятстват достигането на главната цел? И са недопустими в практикуването на Кришна съзнание. Аз казах да, разбира се.
когато говорих за материални желания, си имах предвид материални желания, които все пак са в посоката на главната цел, чисто пренасъждение. Ако отвориме Шримад Бхагавата, ами примерно, първият пример, който веднага изниква, е Кардама Муни. Кардама Муни е бил изключително извисена личност. Той имал общуване с върховната божествена личност. Обаче той е бил искрен. И когато той вижда Кришна и той казва: скъпи Кришна, аз съм глупак. Защото въпреки че аз знам кой си ти, знам кой съм аз, знам какво трябва да правя, въпреки това аз имам желание да се оженя. Аз имам желание да имам съпруга. И Кардама Муни със своята искреност, той е бил много смирен. Той е бил това усещане, че ти знаеш кое е правилно, обаче не можеш да го направиш. Нещо. И имайки това настроение, Кришна казва: не се притеснявай, аз съм в твоето сърце, аз знам какво е твоето желание. И вече съм уредил въпрос. Не се притеснявай. Така че става въпрос за тези желания. Има материални желания, които обаче възпрепятстват развиването ни в правилното служение. И това са тези желания, които са свързани с неща, които, с дейности, които са против четирите регулиращи принципи. Така че ако някой си мисли, че може да яде рибка и да бъде правилно даден на Кришна. Това си е мисло. Сега, нека направя отметка. Пак е по-добре от нещо, от нищо. Но главният момент е твоето настроение. И все пак има и такива дейности, които са много детриментал. И те не са лоши заради това, че ще докарат греховни дейности или нещо, а защото те развиват твоя вкус ти да се отдръпнеш от Кришна. Те не развиват твоя вкус ти да се приближиш към Кришна. Затова правилният начин, каквото и материално желание да имаш, ти да го свържиш с Кришна. А свързването с Кришна, главното и първото нещо, което означава, е ти да кажеш: скъпи Кришна, аз знам кой си ти, знам кой съм аз, знам какво трябва да правя, знам това е целта. Обаче това го има. Тук е. Моля ти, помогни ми. И го направи по такъв начин, по който той да бъде благоприятно за мене и удовлетворяващо за теб. Кришна ще го направи. 100%. Просто Кришна ще го направи. Ако имаме тази искреност в себе си и се обърнем към Кришна, Кришна ще го направи. Верно, Кришна ще го направи по начин, по който си иска. И това е най-приятната част. Обаче ще го направи по такъв начин, че ние накрая да си кажем: няма по-хубаво нещо от Кришна. Това е добър? Да. Окей, верно. Някой друг? Право ти ли искаш? Ти ли? Добре, първо исках да кажа за част от коментарите. Доста бакти гледах и ме е интересно. Да, някои не могат да дойдат, ама така ги провокираме да идват. Те използват мистичните сили на Фейсбук. Да, Чочо Панайотов пише: mind blowing. Все едно съм на предпремиера на филм. Аз имам два въпроса. Единия е: не е ли по-добре, ако имаме, като съзнаваме, че имаме материални желания, да се молим на Кришна да ни, на Нарсимхадев, да ни отвлече тези материални желания, да ги премахне. И после ще пием друго. Да, това е също хубав въпрос. Мерси. Ами, то няма разлика. Ти да се молиш на Кришна или Нарсимхадев да те протектира от материалните желания, това не означава, че, защото пак Кришна прави той каквото реши и което сметне най-добре. И той може да прецени, че най-добрият начин да те изчисти тебе от материалното желание е да ти го даде. Да. За да можеш ти да го изпиташ това нещо. Примерно, може да видим историята с Друа Махарадж. Да. Друа Махарадж тръгва, почва да обожава върховната божествена личност Кришна с желанието да е богат и да е велик. Материално велик. И в процес на приемното служение той се пречиства. И още повече се пречиства, след като има възможност да говори, да има даршан с върховната божествена личност. И накрая казва: аз съм глупак, аз исках някакви стъкълца, ти ми даваш диаманти. Моля се, не ми изпълнявай желанието. Обаче Кришна казва: не, аз ще го изпълня. И това е по... Да. Не, това е индивидуално.
индивидуално, че Кришна знае къде, как да... Да, да, точно това е. Не просто, че е индивидуално, не зависи от нас. Тая концепция не трябва да я сметваме, че е индивидуално и затова Кришна... Кришна той знае най-добре. И затова понякога, за да премахне нещо, той ще го даде. Защото идеята не е да премахне самия обект, самото... Това, което искаш. А да ти премахне желанието. Концепцията, че това ще ти донесе удовлетворение. Това ще ти донесе щастие. Той иска да пре... Той ще ти даде възможност да премахне, да премахнеш това нещо. Другия въпрос е как можем да ентусиазираме повече някой предълно даден, нали, с който примерно сме имали, имаме общуване, опитваме се да му помагаме в процеса на Кришна съзнание, даваме му, нали, някой приятел на бактите, постепенно става предълно даден. Как да го ентусиазираме да общува повече с предълно дадените? Като най-важен елемент. Понякога когато... е много трудно, нали, да накараш някой да общува. Първо... Да общува, ама общува само с един човек, примерно, или само... Има два момента важни. Първият момент е... Това е също като с децата. Ти имаш дете, с Вероника знаете много добре. Детето, то не следва това, което ти му кажеш. То следва това, което ти правиш. И ако ти правиш нещо с желание, детето ти, виждайки го, ще прояви същото желание и той да изпита това, което ти изпитваш. Ако ти му казваш, нали, вайшнавите са супер, обаче в същото време ти не се стремиш да общуваш с тях, няма стане. Също нещо е с новите хора. С новите, ай, току-що идващи в практиката на Кришна съзнание личности. И другия важен момент е, колкото повече една личност слуша за качествата и за величието на предълно даните, толкова повече той развива желание да общува с тях. Може да видим Рукмини. Рукмини се е влюбила в Кришна не защото го е видяла, не защото го е чула, а защото е слушала за него от други личности. По същия начин, когато ние в нашето ежедневие или в нашите разговори споменаваме Шрила Прабхупада, споменаваме старшите предълно дани, споменаваме нашите близки приятели. Близки приятели предълно дани. Тази личност, тя ще развие желание, естествено желание да общува с тези личности. Що ще си кажа, бе, чакай, това са окей хора, вам ще ги хвали, че кой ми пречи, и аз да общувам с тях. Много ти благодаря за проникновената лекция, право. Аре Кришна. Окей, горе Аре Кришна. Бхагавад Гита такава каквато е. Ки джай, Шрила Прабхупад, ки джай и всички вас прекрасни вайшнави. Ки джай, Риво! Ишвара Чандра Прабху, ки джай!